скъпи слушатели на Радио Светлина. Днес е 6 април 2015 година и в 21 часа българско време или малко по-късно започва предаването на Радио Светлина, нашето мнение по вашите теми. С вас е екипа ни, координатор и тон режисьор от Калгари, Канада, Божидар Маринов, редактора ни е Анита Гуркова, музикалният ни редактор Христина Маринова, те тримата от Калгари, Канада, и пред микрофона от София аз и Велина Стойкова. За връзка с предаването ни на живо, звънете на редакционните ни телефони в София 02411 0333 или във Варна 052 919 528. Може да използвате и редакционния ни скайп Радио Светлина, написан с лято на латиница. А от Северна Америка ни звънете на 1-800 930 3475. Божието царство е цикъл, който започнахме всеки първи петък в месеца в нашето мнение по вашите теми с пастор Тони Еленков. Той пастирува ОБЦ Бъдеще и надежда в София. За незапознатите това означава Обединена Божия църква. Основана през 1977 година. Ректор е на Висш Евангелски богословски институт, декан на Богословски факултет на Национален алианс Обединени Божии църкви, както и телевизионен водещ. Добре дошъл, пастор Еленков. Добре заварил. Благодаря за изчерпателното представяне. Според мен, само ако кажете, че съм пастор, това е напълно достатъчно. Добре. За мен е особена привилегия да мога отново да бъда в ефира на Радио Светлина и да имам възможност да разговарям по библейски теми с слушателите на радиото. За мен също е огромна чест да сте наш гост. За Божието царство научаваме най-вече от Библията. Знаем, че е като квас, като имане, скрито в нива, заради което човек оставя всичко останало само и само Христа да придобие, че е семе, от което расте дърво, способно да подслони в клоните си и така нататък. Знаем, че не е ядене и пиене, т.е. знаем на какво прилича и какво не е. А какво е? Както най-вероятно слушателите, ако са слушали миналия път нашето предаване, ще се сетят, Божието царство е Божията власт, контрол и управление над цялото творение. Бог държи в абсолютната си власт всичко, което е сътворил, включително и планетата Земя и човечеството, което живее по нея. Нищо не се случва извън Божията воля, извън Божието позволение, и всичко, което Бог позволява да се случи, допуска да се случи, то е с определена цел, разбира се, по определена причина, и едно от нещата, които винаги трябва да държиме на преден план в нашето съзнание, е, че всичко, което Бог прави или всичко, което Бог допуска, Той го прави от любов. Той винаги е мотивиран от любов към човека и мисли най-доброто за човека. Понякога, разбира се, това не ни се вижда така или нямаме такова усещане на първо четене, но в дългосрочен план и по-късно в ретроспекция, като се обърнем назад в живота си или в историята, ние виждаме, че Бог е действал милостиво и от любов към човека. Така че темата за Божието царство, както няколко пъти вече говорихме, е фундаментална тема в Библията и е фундаментална тема в християнската вяра. Темата за Божието царство всъщност е голямата картина. Бог иска да установи своето царство на земята. Иска неговото управление и упражняването на неговата власт на цялото творение в Вселената да се случва от планетата Земя, и Бог иска да направи това чрез хората, защото те са от Божия вид. Те са създадени в образа и подобието на Бога. И Бог иска чрез
тези, които са в негови образ и подобие, тези, които са негови деца, негови синове и дъщери, наследници на неговото царство, съвсем естествено, чрез тях той да управлява не само земята, но в последствие и цялото творение. И всъщност човешката история като цяло е връщането на човечеството към първоначалното състояние на човека в предгреховно състояние, времето преди грехопадението, когато човек беше съвършен, беше безсмъртен, беше огледален образ на Бога и разбира се, ние знаем, че следствие грехопадението човек умря духовно и комуникацията с Бог не беше на нивото, на което човек беше сътворен да комуникира с Бог. Всъщност, ние говорим на Бог, Бог ни отговаря, но нямаме истинско общение след грехопадението. И цялата човешка история е историята на изкуплението, как Бог сам, чрез Исус Христос, плаща цената за това човек да може да бъде възстановен в взаимоотношение, в общение с Него и разбира се, Бог да продължи с човека след това своя първоначален план. С вас миналия път, разглеждайки темата за Божието царство, ние проследихме как в историята Божието царство е присъствало на земята. И с вас говорихме за това, че Божието царство е на земята, когато царят е на земята. И ние бихме си спомнили думите на Исус Христос, които той отправя към старейшините, юдейските старейшини, към книжниците и фарисеите. И това е в Матей 12 глава. И той казва, ако аз с Божия пръст изгонвам демони, то Божието царство е дошло между вас. С други думи, той прави месианско твърдение и казва, аз съм царя. И ако аз упражнявам властта и силата и авторитета на Божието царство сред вас, това означава, че царството е дошло сред вас. И ние миналия път проследихме периоди от време, в които Божието царство е било на земята. Например, от изхода на израелтяните от Египет до разрушаването на Йерусалим през 605 година преди новата ера от вавилонците, ние знаем, че Бог присъстваше между израелтяните в пресвятото място, върху умилостовилището, върху ковчега на завета и неговото присъствие беше видимо. Ние това го знаем от Стария завет, от историята на Израел, че Бог видимо присъстваше между израелтяните и околните народи, дори се бояха от тях, защото те виждаха, че Йehova, техния Бог, е всред тях. Разбира се, моментално след като Божието царство, Бог напуска земята, Бог напуска Йерусалим, Бог напуска храма, Бог напуска земята, разбира се и неговото царство в смисъл на място, от което Бог управлява и владее над творението, вече не е на земята, но веднага след това Бог започва чрез пророците да говори за това, че той възнамерява, след като израелтяните за 70 години са в робство, в плен, той възнамерява след това отново да ги върне от плен и да възстанови Израилевото царство и самия той отново да дойде на земята и да бъде техен Бог, те да бъдат негов народ и отсред тях и чрез тях той да управлява. И разбира се, това ние виждаме, че създава месиански очаквания в евреите. С вас проследихме миналия път, че тези месиански очаквания се засилват и от събития, които се случват. Обикновено част от християнските богослови казват, че 400 години преди
идването на Христос. Това са така наречените тихи години, имайки предвид, че няма пророческо слово или няма пророк в този период от време. Но в същото време това са динамични години за натрупване на събития, които увеличават месианските очаквания сред израелтяните. Ние знаеме, че всъщност Библията в този период, в рамките на тези 400 години е преведена на гръцки, това е Септуагинтата, което е изпълнение на пророчество за това, че езичниците ще започнат да търсят, да се информират и в последствие да започнат да се покланят на Израилевия Бог, на Йеова. След това ние виждаме войните, които са между Сирия и Египет, между двама от генералите на Александър Македонски и въвличането на Израел в тези междуособици, по-скоро като хора, които се намират между двете царства и са потърпевши от военните действия между двамата владетели. Виждаме, че около 150 години преди Христос, чрез Макавеите, под ръководството на Макавеите, виждаме, че има възстановяване на еврейската държава, имаме възстановяване на правилното свещеничество и правилната ритуалистика в храма. Виждаме, че Израел става независима държава, секат собствени монети и нещо много важно в един политически духовен смисъл, те за първи път от времето на Саул, от времето на Самуил, имат в управлението личност, която съчетава духовната и светската власт. Цар и свещеник. Знаеме, че Самуил беше съдия и беше и пророк, и беше и свещеник. Той съчетаваше в себе си цялата власт, ако мога така да се израза. И започват, разбира се, Симеон умира, нещо, което израелтяните не са подготвени, не очакват, тъй като те вярват, че той е Месията, който възстановява Божието царство на земята, и очакват след това Израилевото царство да започва да превзема околните народи, околните царства и по този начин Божието царство да покрие цялата земя. За тяхно разочарование Симеон умира, те дори очакват той да възкръсне, но това не се случва, което още повече засилва техните месиански очаквания. Очакват Божието царство да дойде на земята, очакват Бог да се върне на земята и да изпълни обещанията, които е дал на Израел, за това, че чрез тях, като негов народ, той ще управлява не само земята, но и цялото творение. Именно тук ние вече отиваме в Новия Завет. Отиваме в книгите на Новия Завет и слушателите със сигурност знаят, че първата книга в Новия Завет е Евангелие от Матей. Сега тя заема първо място в новозаветния канон, не защото е написана първа. Напротив, има повече исторически доказателства за това, че и не толкова исторически, колкото текстуални доказателства за това, че Матей не е първото Евангелие. Според голяма част от библейските изследователи, Евангелие на Марк е първото Евангелие. И един от принципите при текстуалния критицизъм е, че по-краткият вариант е винаги първи. Така че най-краткото Евангелие обикновено се счита за първото Евангелие. Още повече, то е и хронологичното Евангелие, докато Евангелие от Матей не е хронологично. И нямаме време в момента да доказваме чрез проследяване на историите в Марк и в Лука. Лука следва хронологията в повечето случаи на Марк. Да докажем, че голяма част от историите в Матей не са на същото място хронологически.
И това е, понеже Евангелие на Матей е подредено Евангелие. Евангелие на Матей е богословското Евангелие. То за това е сложено и първо в Новозаветния канон, защото то е естествения преход от Стария завет към Новия завет. То е естествения преход от месианските очаквания на евреите към изпълнението на тези месиански очаквания на евреите в лицето на Исус Христос от Назарет. И историите в Евангелие на Матей са подредени в два паралела. И ние с вас, може би тази вечер и занапред, ще проследим тези два паралела. Или богословската рамка на Евангелие на Матей, или тези два паралела са царя и царството. Царя и царството. Така че всички истории, дори и притчите на Христос, които вие в началото споменахте по отношение на Божието царство, те са групирани и подредени в Евангелие на Матей по такъв начин, че да може да се проследи развитието на идеята за царя и царството. В своето Евангелие Матей се опитва да даде отговор на 4 основни въпроса. Първият въпрос е дали наистина Исус от Назарет е Месията, който евреите очакват. Дали той е Давидовият потомък, дали той е Давидовият наследник на престола на Израел, който трябва да възстанови падналата Давидова скиния, или трябва да възстанови царството на Давид, да възстанови царството на Израел. Дали той е тази личност? Втория въпрос, на който Матей се опитва да даде отговор, и според мен, разбира се, успява да даде такъв отговор, е защо Исус Христос от Назарет, след като е очакваният от евреите Месия, след като той изпълнява месианските пророчества в Стария завет, защо всъщност той не установи физическото месианско царство на земята? Защо не го направи, ако той е царя? И Матей дава отговор на тези въпроси. И третия въпрос, който Матей се опитва да адресира, добре, след като Исус Христос не възстанови Давидовото царство и след като не възстанови Божието царство, физическото Божие царство на земята, това юдейско, месианско, Давидово, Божие царство ще бъде ли възстановено някога на земята? Ще има ли физическо измерение? Ще се сбъднат ли тези пророчества, че царството, че всички народи, всички царства ще станат царство на нашият Господ и на Неговия помазаник? Царството на Бога ще покрие ли земята? Това някога ще се случи ли? Матей дава отговор и на този въпрос. И четвъртият въпрос, който той адресира, добре, какво правим ние, вярващите в Бога хора, между тези две събития? Първото идване на царя на земята, Исус Христос, и неговото второ идване или второ пришествие, когато той ще дойде и ще установи месианското царство или хилядогодишното царство, както по-късно Йоан в своето откровение го нарича хилядогодишното царство на земята. Така че Матей дава отговор на тези 4 въпроса и доказва, че Исус Христос е царя, доказва, че евреите са виновни да не бъде установено неговото месианско царство при неговото първо идване. Да, това царство ще бъде установено в определен бъдещ исторически момент и той ясно дава каква е Божията воля за хората, вярващи в Бога, хората, които очакват идването на това царство между първото и второто пришествие на Исус Христос. Защо евреите са виновни да не може да се установи Божието царство на земята сега? Това ли казахте? Да, това казах. Самият Исус Христос казва нещо много важно на евреите и ние това ще го проследим, като разгледаме Евангелие на Матей. Той казва
царството ще се отнеме от вас и ще се даде на народ, който принася плодовете му. Всъщност, евреите, които бяха естествено родените деца на царството, естествените наследници на царството. Както апостол Павел в посланието към Римляните 11 глава казва, че Израел е естествената маслина, не е дивата маслина. И че Израел е коренът. Но поради неверие някои от клоните се отрязаха. А пък поради вяра някои от клоните на дивата маслина, което сме ние, езичниците, Павел много ясно го казва, че именно това визира, ние сме присъдени към дивата маслина. А пък Исус Христос, пак се връщам към Матей, каза, понеже не принасят плодовете на царството, въпреки че са родени в царството, въпреки че са наследници на царството, царството се отнема от тях и се дава на народ, който ще принася плодовете му. Така че именно поради неверието и поради отхвърлянето на Месията, поради отхвърлянето на Исус Христос от страна на юдеите, царството не се реализира. Физическото царство на Бог не се реализира на земята. Ако погледнем, и ние с вас, надявам се да може да проследим това в продължение на нашата серия, учениците на Исус Христос непрекъснато го питат, кога ще възстановиш царството на Израел? Кога ще възстановиш царството на Израел? Дори ако погледнем в Деяния на апостолите, 1 глава, ако погледнем, това са 40 дена след Възкресението, Исус Христос беше с тях и им отвори ума, за да разберат писанията. Отвори им ума, за да разберат защо той трябваше да пострада, защо трябваше да бъде разпнат на кръст, защо трябваше да умре, защо трябваше да възкръсне. Отвори им ума и текста казва, че те разбраха писанията, за да разберат писанията. И в Деяния на апостолите 1 глава те му задават въпрос: добре, сега ли ще възстановиш царството на Израел? Няма след смъртта, погребението и възкресението на Исус Христос, след като чрез своята кръстна смърт той стана заместителна жертва, за да може всяко едно човешко същество да бъде спасено чрез покаяние и вяра, няма никаква техническа причина Бог да не възстанови месианското царство на земята. Точно това очакваха учениците. Те казаха: добре, разбрахме защо така се случи. Сега вече ти си възкръснал в прославено тяло, ти казваш, че цялата власт и сила на небето и на земята е съсредоточена в твоите ръце. Сега ли ще възстановиш царството на Израел? Исус отново ги залива с студена вода и каза: не е за вас да знаете времена и години, които Отец е положил в собствената си власт, но ще приемете сила, когато дойде Святия Дух и ще ми бъдете свидетели. Така че единствената причина, поради която царството се отлага и в богословието, този период между първото идване на Исус Христос на земята и второто пришествие, се нарича с няколко термина. Някои го наричат, тези, които вярват, че има различни диспенсации в човешката история, го наричат диспенсацията на благодата. Или други го наричат диспенсацията на Святия Дух, диспенсацията на църквата. Аз приемам малко по-така различна позиция и всъщност този период за мен, и се приобщавам към тази част от богословите, които смятат, че този период е така нареченият период на отлагане на царството. Периода на тайната на царството. И тайната, всъщност, апостол Павел в своите писма разкрива, той има няколко тайни, които разкрива, и те вече не са тайни. Една от тайните е, че езичниците са сънаследници с евреите в царството. Това е тайна, която през вековете
не се е знаела. Пророците не са виждали това. Отлагането на царството и факта, че на езичниците се дава шанс не само да бъдат спасени, не само греховете им да бъдат простени, не само да не отидат в ада, не само да не отидат в огненото езеро, но на езичниците се дава шанс да станат част от царството. Дава им се шанс да бъдат част от управляващото тяло на Господ Исус Христос, царя на царете, и чрез тях също Бог да управлява земята и в бъдеще Вселената. Така че Матей много ясно показва, че евреите са виновни за това. И всъщност апогея на отхвърлянето на Исус Христос като Месия е в Матей 12 глава. И ние ще проследим, че от Матей 12 глава, вече в 13 глава, Исус Христос започва да говори на еврейските, на юдейските множества, започва да говори с притчи. И текста в Матей казва: и без притчи вече не им говориш. И от този момент започва да говори на своите ученици, всъщност ги подготвя за своята смърт. Какъв е апогея на отхвърлянето на царя и на царството? Апогея е така наречената хула против Святия Дух. Това е апогея на отхвърлянето на Христос като Месия и като цар на идващото Божие царство от страна на книжниците и фарисеите. Но може би за това ще говорим малко по-натам, по-късно. Матей започва своето Евангелие, разбира се, с родословие. Целта, поради която той започва Евангелието си с родословие, е за да разкрие именно това: царя и неговото царство. Царя и неговото царство. Ние виждаме, че още в първи стих на Евангелие на Матей, 1 глава, в изброяването на родословието, Матей казва, че Исус е син на Давид. Това е директна препратка към Давидовото месианско царство и към обещанието, което Бог направи на Давид, че от неговия дом няма да липсва престолонаследник, няма да липсва някой, който да седи на трона на Юдея, на трона на Израел. Исус Христос е представен като син на Давид и всъщност даже в самото родословие ние виждаме, че Матей казва цар Давид. Другите също са царе, особено след Давид, но той единствено назовава Давид като цар, за да постави акцент върху това, че Исус Христос е всъщност Давидовият потомък. Също така ние виждаме пък, че той е син и на Авраам, което също така показва, че той е Месията, той е Авраамовият потомък. И апостол Павел много ясно показва, че всъщност Исус Христос е изпълнението на обещанието, което Бог даде на Авраам, че ще му даде потомък. И много интересно се аргументира апостол Павел, като казва, той не каза потомци, а каза потомък. И всъщност визира Исус Христос. Така че родословието е нещо много важно. Често пъти ние, когато четем родословието на Исус Христос, или пък което и да е родословие, изведнъж ние попадаме в, така да се каже, един списък от имена, един списък от личности, които дори не може да произнесеме техните имена, и често пъти хората прескачат прочита на родословията, но родословието е нещо много важно. Това е част от доказателствения материал на Матей, кой всъщност е Исус Христос.
И това е част от доказателствения материал, че той е потомъкът на Аврам и той е потомъкът на Давид. Той всъщност е изпълнение на обещанието към Аврам за нация, за потомство, за царство, за народ, за хора, които да се назовават с името на Бога, хора, сред които Бог да живее, сред които и чрез които да управлява, и отново акцента върху цар Давид, за това, че Исус Христос е Давидовият потомък. Той е Месията, който евреите очакват да дойде. Също така, много интересно в родословието е, че са включени и 4 жени в родословието. Точно това щях да ви питам. Да. Защото и се оказва, че Христос не е бил чист евреин. Значи Исус Христос е чист евреин, защото тези 4 дами със сигурност са се конвертирали към юдаизма. Особено за една от тях, за Рут, ние даже може да цитираме и нейните думи, която в така оброка си към Ноемин и каза, твоята земя ще бъде моя земя, твоя народ ще бъде мой народ и твоя Бог ще бъде мой Бог. Така че със сигурност, за да може след това децата на тези жени да са евреи, те са приели юдаизма, те са се, така както се нарича, конвертирали към юдаизма. Наистина сте права, защото ако те не са юдейки, не са еврейки, няма как и техните деца да са такива, защото националността при евреите се предава чрез майката, докато наследството на земята се предава чрез бащата. Защото в онези времена на войни, на преселения, на завладявания и така нататък, когато четем историята, често пъти не е много сигурно кой е бащата, но винаги е сигурно коя е майката. Така че всъщност националността при евреите се предава чрез жената. Много е интересно в родословието да се видят тези 4 жени. И тук в богословието богословите изличат богословски истини от родословието. И една от богословските истини на родословието е доктрината за благодатта. Защото всъщност тези 4 жени, които са езичнички и които ние знаеме, че 3 от тях са известни със своята греховност, не са били почтени жени. Едната е Тамар, както знаете, другата е блудницата Раф и другата е Вицавее. Знаеме, че насочвайки мисълта на евреите към тези 4 жени, всъщност Матей прави 2 неща. Показва, че Бог е благодатен, че Бог прощава, че Бог възстановява и не само това, но и благославя тези, на които е простил и тези, които е възстановил в взаимоотношения със себе си, до толкова, че той в своя промисъл е поставил неговия син да се роди от потомството на тези жени. И другата пък доктрина е доктрината за спасение на езичниците. Защото ние виждаме, че всъщност тези жени са 2 от тях, 3 от тях са езичнички, 2 от тях са езичнички, Раф, блудницата Раф и Рут. Тамар, разбира се, тя е еврейка, и Вицаве е еврейка, но те са известни със своята греховност. Така че родословието
е много важно като част от доказателствения материал за това, че Исус Христос е царя на евреите. След това ние виждаме, проследявайки в Евангелие на Матей от 1 глава 18 стих до 2 глава 23 стих, ние виждаме Матей описва раждането на царя. Раждането на царя. Или ние виждаме идеята за развитието на идеята по-скоро за това, че Исус Христос е царя на юдеите, този, който трябва да дойде и да възстанови Израилевото царство. Раждането на царя. Много е важно в тези истории да видим няколко значими доктрини. Първата от тях е доктрината за непорочното зачатие. Непорочното зачатие е много важна християнска доктрина. И всъщност много хора, дори християни, те всъщност дълбоко в себе си не вярват в непорочното зачатие, защото за тях е необяснимо. Чисто биологично за тях е необяснимо как може Исус Христос да бъде зачнат безземен баща. Разбира се, този тип християни приемат също така, че и сътворението на света, описано в книгата Битие, е всъщност алегория. Всъщност е алегоричен разказ за това как е възникнал света. То е обяснение, но реално тези неща не са се случили по този начин. Това е и част от причината те да не вярват в непорочното зачатие. Те дори не вярват в съществуването на еврейската нация преди Вавилонския плен. И археолозите, разбира се, напоследък ги оборват, откривайки най-различни артефакти и монети дори от времето на Давид с надписи и така нататък. Библията е вярна, не само като Божие Слово, свързано с нашият духовен живот, с нашият морално-етичен живот, но тя е истинна и вярна и точна и по отношение на историческите събития и факти, по отношение на географски местности, които са описани там, и по отношение на археологически такива. Така че, защо е важна доктрината за непорочното зачатие? Защото иначе, ако Исус Христос беше заченат по естествен начин, той нямаше да бъде безгрешен. И ако не е безгрешен, няма как да бъде спасител на човечеството. Той трябва да плати цената за собствените си грехове, ако е роден по естествен начин, защото греховността се предава чрез бащата. Така че ние имаме безгрешен спасител, който може да снабди с истинско спасение. И Матей и Лука свидетелстват за непорочното зачатие на Исус Христос, и Лука в 1 глава 34 до 38 стих всъщност казва как се случва това чрез осеняване от Святия Дух. Той казва, ангел Гавриил казва на Мария, Святия Дух ще те осени и зачнатото ще се нарече, ще бъде Божий син. Така че ние виждаме, доктрината за непорочното зачатие е важна в проследяването на развитието на идеята за Исус Христос като цар и на Израел и Божия пратеник, Божия Месия. Следващия епизод в развитието на идеята за царя е обявяване на раждането на царя. И точно както всяка царска особа, неговото раждане трябва да бъде обявено. Не е било отдавна времето, когато и тук в България, само преди, да речеме, 70-80 години, глашатаи по села и градове са обявявали такива вести радостни,
или пък и не толкова радостни, но в случая, когато се ражда престолонаследник, когато се ражда личност в семейството на важни хора, на управляващи хора, цялото население е известено за това. Аз дори си спомням, моя дядо ми е разказвал, че когато се родил Симеон Сакскобургготски, тогава всъщност не само, че са обявили навсякъде, това е, разбира се, преди 9 септември 1944 година, преди комунизма, но и на всички ученици тогава са вдигнали оценките с 1 единица. И тогава е имало оценка 7, тези, които са били отличници, и това е по повод на това, че се е родил през тази година престолонаследник. Така че обявяването на царя е също така част от отговора на въпроса, който Матей дава, че Исус Христос е всъщност престолонаследника, царя. Има принцип в библейската юрисдикция и този принцип е залегнал, разбира се, и в юдейското законодателство, че всяко нещо трябва да бъде потвърдено от устата на 2 и 3 свидетели. Това всъщност е и причината да имаме 3 синоптични евангелия. Думата синопсис означава да погледна заедно. И не само тези 3 евангелия, които са наречени синоптични, се допълват, но в същото време те са и 3 свидетели за това, което се е случило, и това придава достоверност на описаните събития. Разбира се, по-късно е написано и Евангелие на Йоан. И се смята, че Евангелие на Йоан всъщност е последната творба в новозаветния канон. Тя е последното нещо, което Йоан пише Евангелието, и всъщност с написването на Евангелие на Йоан се затваря новозаветния канон. Първото обявяване е на самата Мария, много интересно, в Лука 1 глава 31 до 30 стих. След това обявяването на баща му Йосиф в Матей 1 глава от 18 до 25 стих. И след това обявяването на овчарите, Лука 2 глава 8 до 14 стих. Или Матей и Лука, защото тук вече говорим за синоптичен подход, съчетавайки тези истории, ние виждаме обявяването на царя. Всички знаят, в Давидовия град се роди Спасител. След това виждаме поклонението на царя, описано както от Лука, така и от Матей, поклонението на царя, което също е много важно, тъй като Матей иска да покаже на своите съвременници и да остави писмен източник за това, че на Исус Христос се покланят като на цар. Първото поклонение от самите овчари, описано пак в Лука 2 глава. След това поклонението на Йосиф, на Симеон и на Ана в храма, когато на 8-я ден Исус Христос по еврейския закон, според традицията не само, но и според закона, той е обрязан на 8-я ден и всъщност става част от завета, става част от нацията, става част от Божия народ, и тогава Симеон и Ана, това е Лука 2 глава, се покланят на новороденият младенец, разбира се, изговарят и пророчески думи. И третата група, която се покланят на царя, това са мъдреците. Това са мъдреците, които идват от изток и търсят съвсем естествено в Ерусалим, в двореца на Ирод, търсят новородения престолонаследник, търсят новородения цар. И разбира се, много бързо разбират каква е реалността и Бог по свръхестествен начин ги завежда там, където е родения младенец, и те се покланят. Следващия етап в развитието е детството на царя, и ние виждаме в Матей 2 глава 13 до 23 стих. Матей описва историята, когато Исус Христос отива с родителите си в Ерусалим на поклонение,
и най-вероятно те отиват там и Исус Христос преминава през еврейския ритуал бар мицва, защото най-вероятно тогава е на 13 годишна възраст. Чрез преминаването през ритуала бар мицва, момчето става мъж, той става син на обещанието. И от този момент нататък вече родителите, бащата започва да го обучава в занаята или да го запознава с бизнеса, ако е бил бизнесмен или търговец, и той става мъж в семейството. Много е важно да имаме предвид, че от този момент нататък, след празника бар мицва, в синагогата момчетата вече не седат при майките си, а седат при мъжете, и в храма могат да влезнат в двора, където влизат само мъжете. Тази част от територията на храма, която е достъпна само за мъжете, мъжкия двор. От този момент те могат да влезнат. За да минат през този ритуал, те трябва да знаят наизуст много големи части от Тората, цели пасажи, цели книги, особено литургичните книги, трябва да ги знаят наизуст, минават през изпит, специална церемония и стават синове на обещанието. Следващото нещо е кръщението на царя. Следващата история, която описва Матей в 3 глава, кръщението на царя, където Йоан Кръстител публично заявява, че всъщност това е този, който ще поеме греховете на света. Това е този, който ще поеме греховете на света и този, който ще кръщава с Святия Дух. Това е начина, по който Йоан представя Исус Христос. Това е Матей 3 глава от 13 до 17 стих. Моментално след това Матей проследява изкушението на царя. Изкушението на царя, и това е Матей 4 глава от 1 до 11 стих. И така по този начин ние виждаме как Матей е подредил историите. Някои от тях, разбира се, са хронологични, но някои от тях са насъбрани нарочно на едно място, за да може да акцентира върху отделен момент от живота на Исус Христос и по този начин да спомогне за развитието на концепцията, за царя. Това, че Исус Христос е царя. Той е Аврамовия потомък и той е Давидовият наследник. Разбира се, най-интересно, може би, нямаме време да проследиме цялостното развитие на концепцията за царя, е отхвърлянето на царя, както казах, и това се случва в Евангелие на Матей 12 глава. Това е апогея на отхвърлянето. Ние знаеме, че Исус Христос влиза в конфликт с книжниците, с фарисеите, с еврейските старейшини, влиза в конфликт с тях, тъй като той не отговаря на тяхната представа, на техния критерий за този, за когото той твърди, че е Божия син, че е Месията, че е царя на Израел. И той прави множество такива твърдения, които за нас, четейки българския превод, по някой път са скрити, но ако ние четеме по някой път дори българския превод с еврейска перспектива, бихме могли да видим неговите месиански твърдения. Отхвърлянето на царя, както аз споменах, е Матей 12 глава, когато Исус Христос чрез изгонването на демон изцелява човек, който е и сляп и ням. Това е страхотно чудо. Човек, който едновременно е сляп и едновременно е глухоням. Това е страшно състояние на личността. Нито да вижда, нито да може да говори и да чува. И чрез изгонването на демон Исус Христос го освобождава и го изцелява. И тогава старейшините, книжниците и фарисеите започват
да казват, че Исус Христос прави това чрез силата на дявола, чрез силата на Велзевул. И тогава Исус Христос, ползва логика. Той не ползва текст от Стария Завет, не ползва текст от Тората или от Танака, но ползва логика. И той казва, може ли царството на Сатана да е разделено срещу себе си и да успее? Дом разделен против себе си няма как да устои. Няма как Сатана да изгонва Сатана. Той им дава логически аргумент и казва, това е месианско твърдение. Ако аз с Божия пръст изгонвам демони, то Божието царство е дошло между вас. С други думи, той казва, аз съм царя, аз съм месията. И тук те тотално го отхвърлят. И той им казва, че хулата против Святия Дух няма да се прости. Сега, бих искал да споделя на базата на текста, на базата на контекста. Какво е хулата против Святия Дух? Много хора идват при мен като в позицията ми на пастор и казват, пасторе, притеснявам се, сега дай да ти разкажа, да не би да съм похулил Святия Дух, да съм извършил непростимия грях. И обикновено аз им казвам, ако се страхуваш, че си извършил непростимия грях, най-вероятно не си го извършил. Защото на базата ние трябва принципа да го извлечеме на базата на историята, на базата на контекста, в който Исус Христос казва това. Извадиме ли хулата против Святия Дух извън контекста, в който Исус го казва, тогава може да означава всичко. Ние трябва да търсиме принципа в самия контекст. С други думи, ние виждаме хора, които са в управленска позиция. Те са религиозни водачи. Те са хора, за които Исус Христос казва, че седат на Мойсеевото съдилище. Те са хората, които управляват народа. Старейшините на народа, книжниците и фарисеите. Това са от една страна религиозните водачи, духовните водачи, от друга страна са главите на фамилията, главите на семействата. И те са управителното тяло в Израел. Старейшини и книжници и фарисеи. Исус Христос извършва невероятно чудо, за което той логически им доказва, че е от Бога. Няма как да е от дявола. Но, ако те признаят, че това, което Христос върши, е от Бога, тогава те трябва да го признаят. Самият той им казва, че е царя, че е месията, че е този, който те очакват да дойде. А ако те признаят, че чудото, което върши е от Бога и че той е царя, това означава, че те трябва да слезнат от Мойсеевото съдилище и да му кажат, добре дошъл, заповядай, седни, ние сме твои слуги. Аз за себе си съм извлекал една работна дефиниция за това какво е хулата против Святия Дух. Когато човек вижда ясно и неоспоримо действие на Святия Дух и в неговото съзнание няма и грам съмнение, че това е действие на Святия Дух, но ако признае, че е действие на Святия Дух, това застрашава неговата позиция, застрашава неговия авторитет, застрашава неговото положение, което взема в обществото или в църквата, защото говорим за религиозен контекст, и само за да запази своята позиция, само за да запази своя авторитет, а в много пъти и да запази своя бизнес, както е с книжниците и фарисеите, той казва на черното бяло и казва, не, това не е действие на Святия Дух, е действие на дявола. То това е хулата против Святия Дух. Това отнася ли се за моменти на гонение? Това е много повече, отколкото човек в моменти на гонение да се отрече от това, че е християнин. Да се отрече от Бога. Петър се отрече 3 пъти от Исус Христос.
Сега, аз не насърчавам хората да се отричат от Исус Христос. Нали, не им казвам във време на гонение. Да, във време на гонение, особено както е сега на територията на ислямска държава, приемайте исляма и зад гърба си дръжте сключени пръсти. Нали. Нали. Не казвам, не насърчавам хората в това. Но е различно, когато във време на гонение, когато поради страх или просто страх от смъртта и така нататък, човек се отрече. И е различно, когато, за да запазиш властта си, религиозната си власт, позиция, имидж, престиж, ти казваш на действието на Божия дух, че е от дявола и тотално отхвърляш действието на Святия дух, само защото това застрашава твоята позиция, мисля, че това е признак на прегоряла съвест. А те имаха ли друга логическа причина да го направят? Да кажат, че това е действие от дявола. Нямат. Нямат никаква. Ако погледнем в своето обвинение към Исус Христос, те никога не го обвиняват в това, че нарича себе си цар на Израел. Или чрез действията си показва, че е цар. Дори когато тържествено влиза в Ерусалим и е възцарен от тълпата, техният аргумент срещу него не е той не е царя. Защото тези хора си познават родословията назад до Аврам. Някои от тях сигурно и до Ной. И ако Исус Христос, те имаха каквото и да е съмнение или доказателство, че той не е този, който твърди, че е, те щеха да му издърят очите, щеха да го засипат с тонове доказателства и да му кажат: не, ти не си Давидовия син, ти не си Давидовия потомък, ти не си по право царя на Израел. Но те нямат такъв аргумент срещу него. Няма такъв аргумент срещу него. Даже всъщност до голяма степен това е причината за тяхната злоба, ненавист и опит той да бъде по някакъв начин дискредитиран, дори убит. Това е аргумента на Ирод. Ирод не твърдеше, когато се роди Исус Христос, че Исус не е наследник, че не е цар. Още повече, че Ирод дори не е юдеин, той е едомит. И той по политически причини, поради договореност с римската управа, е всъщност цар в Израел. И всъщност, когато дойдоха мъдреците да търсят родения младенец, престолонаследник, той извика книжниците. Извика книжниците и ги попита за какво става въпрос, и те извадиха пророчеството и му казаха: ами трябва да се роди, очаква се в Витлеем да се роди цар. Ето го пророчеството, нали, на пророк Михей. Нали? И той изпрати тогава точно в околностите на Ерусалим, защото Витлеем е на 5-6 км от Ерусалим. Изпраща и в цялата околност, избива всички младенци от 2 години надолу. Защо? Защото той знае, че Исус Христос е законния наследник на Давид и той има право над престола. Затова го прави. По същия начин и книжниците и фарисеите. Особено книжниците и фарисеите знаеха кой е Исус Христос. Но когато знаеш кой е Исус Христос, те трябваше да загубят своята власт, позиция, престиж, за много от тях и бизнес, и трябваше да му се поклонят, да го приемат като такъв. Именно затова те постъпиха по този начин. И това е за мен, на базата на контекста, хулата против Святия Дух. Когато виждаш действие на Бога, когато си убеден, че няма как да не е действие на Бога, но за да запазиш себе си и позицията, на която си, ти казваш: не, това не е от Бога. Без да имаш аргумент. Просто кажеш: не, това не е от Бога.
това всъщност е хула против Святия Дух. Хората, които извършват хулата против Святия Дух, знаят, че извършват хулата против Святия Дух. Те го правят целенасочено. Те го правят съзнателно. Затова греха е непростим. Какво става с тези, които без да искат го правят? Има ли такива? Може ли човек да го обиди до такава степен, без да знае, че го прави? Не мисля. Човек в незнанието си или в заблудата си или в невежеството си може да говори против Бог, може да кълне Бог, може да се противопоставя на Бог. Но това е в заблуда, в невежество, в състояние, в което човек няма информация или просто духовният му разум, духовните му очи не са отворени и той не го вижда. Такива хора в момента, в който завесата на заблуда, невера и невежество падна от тяхното съзнание, те се обръщат към Бога и съжаляват за това, което са направили. Тук говорим за умишлено действие. Примерно, някакъв съвременен пример, ако мога да дам, примерно една такава аналогия, ако мога да направя. Ако да речеме в църквата на даден колега стават чудеса, знамения, спасяват се хора, църквата му нараства и аз богословски, доктринално, библейски не мога да намеря нещо нередно, не мога да намеря нещо лошо. Но в същото време се страхувам, че хората от църквата, която аз пастирувам, ще отидат там, защото виждат силата, действието, помазанието на Святия Дух. И аз именно с аргумент да запазя църквата, да запазя стадото, да продължавам аз да съм си пастор, хората да не ме напуснат и да отидат там, където виждат действието на Бога, започнат да говоря без да имам каквото и да основание. Да говоря, не, той не е от Бога, той еди какво си, той еди що си, но мотива ми е за да запазя себе си, да запазя позицията си. Това е много близко до хулата против Святия Дух. Когато нямам богословски аргумент срещу колегата, нямам логически аргумент, но за да запазя себе си, аз съм склонен да намеря начин да го подцена, да го оплюя, да измисля нещо и така нататък. Това много се доближава до хулата против Святия Дух. Ако мога и аз да споделя един такъв пример, много пъти се случва в България да идват различни биоевангелизатори, било друг тип служители. И тогава много ясно се очертават два лагера. Единия винаги се опитва да извади аргументи, които са доста несъстоятелни. С една единствена цел да може другите да не отидат там. А може би и с други цели. Така че наистина има съвременни аналогии. Но нека сега да направим кратка пауза, защото времето доста напредна и трябва да започнем играта. Познаваш ли добре своята Библия? Вероятно вие имате въпрос, който да зададете сега на слушателите на Радио Светлина. И той е какъв? Защо родословието на Исус Христос в Евангелие на Матей е различно от родословието в Евангелие на Лука? Защо двете родословия на Исус Христос са различни в Евангелието на Матей и в Евангелието на Лука? Изобщо на драгите слушатели правило ли ме впечатление, че са различни? Имате, уважаеми слушатели, малко време. Сега ще имаме една песен време, в която може да потърсите отговор на въпроса. Защо двете родословия на Христос в Евангелието на Лука и в Евангелието на Матей се различават?
Отново сме в ефир, скъпи слушатели. Вие сте с предаването Нашето мнение по вашите теми. Доста сериозен разговор тук се заформи по отношение на последно на хулата против Святия Дух, въпреки че темата е Божието царство и говорим за царя на това царство, Христос. Мога ли да питам сега, излиза, че в родословието си Христос има блудници и езичници. Но това отгоре най-демонстративно девица зачева от Святия Дух, после царя се ражда в обор, после слугува той на хората, а не обратно. Да не говорим, че умира наклеветен на кръста, при това гол. И като възкръсване обявява това повсеместно. Изглежда Бог изобщо не се интересува от одобрението на човека. А нали всъщност целта му е да спечели човешките сърца, да му се покланят и да го следват. Не е ли това противоречиво? Абсолютно противоречиво е. И аз лично смятам, че ако Исус Христос трябваше да дойде в нашето време, много от нас бихме постъпили именно като неговите съвременици. Защото ние, всеки един от нас, който достатъчно дълго време е ходил на църква, достатъчно дълго време е слушал проповеди, беседи, чел е Библията, има формирани представи за определени неща. Как трябва да изглеждат, как трябва да се случат, какъв е модела, какъв е реда, какви са порядките. И ние имаме предварителна нагласа. И всъщност, когато се случи нещо, което е извън нашата рамка, извън нашия стереотип, извън нашите очаквания, съвсем естествено първата реакция на човека, и това е с цел човек да съхрани себе си, е да го отхвърли. И всъщност, колкото човек е на по-високо ниво, говориме обществено, религиозно, с по-дълбоки корени, с по-наслоена традиция, толкова му е по-трудно да излезне извън собствената си рамка, извън собствените ограничения, които е приел и през които гледа на себе си, на хората, на Бог, на Библията, на предстоящи събития. Всъщност се получава противоречие. И затова казвам, че и ние, голяма част от нас, най-вероятно бихме постъпили по подобен начин. Христос се интересува от хората. И ние виждаме, че той има група от хора. Разбира се, на фона на всички израелтяни, тя е малка група от хора. Виждаме, че апостол Павел в първото си писмо към църквата в Коринт, той говори за около 500 човека. Нали? В горницата бяха 120 и това е 10 дена след възнесението на Христос. Виждаме, че имаше хора, които бяха склонни да погледнат извън установената рамка и всъщност да видят, че Христос по един своеобразен начин, извън техните очаквания и предварителна нагласа, всъщност изпълнява пророчествата, всъщност не противоречи на текста, който те са чели хилядолетия. Просто е извън тяхната рамка. Така че всъщност това е истинската вяра. Истинската вяра е човек да се откаже от собствените си предубеждения. Истинската вяра е човек да е склонен да се променя, когато види повече светлина, повече истина. Истинската вяра е човек да е способен да се откаже от своята традиция, ако вижда, че тя е небиблейска. Това е истинската вяра. Истинската вяра е готовност за непрекъсната промяна. Тук не говорим за промяна на доктрините, за промяна на вярванията. Говоря по-скоро за промяна на неща, които
не противоречат на Библията, но не са извлечени от Библията. Наши човешки разбирания, предания, традиции, форми, които в Библията, например, никъде няма форма на богослужение или няма литургична форма в Новозаветната църква. Нали? Както и хваление. Точно така. Няма такива форми зададени в Библията. Но ние всички имаме своите предпочитания. И когато всъщност ние отричаме предпочитанията на другите хора, не защото не са библейски, а защото не са нашите предпочитания, всъщност ние изпадаме в същата ситуация. Така че част от истинската вяра е човек да е склонен да се променя светлината на Божието Слово и да не разчита на своя стаж, да не разчита на неща, които е акумулирал, като да речеме, аз съм пето поколение християнин, примерно, евангелист, протестант, 50-та. Да, това носи своите благословения, но това всъщност може да бъде и голяма пречка. Може да бъде и голяма рамка. И голяма бариера аз да видя нещата по начина, по който Бог ги вижда. Така че да, Христос беше тотална изненада за своите съвременици. Тотална изненада. Но ето тук вярата в Бог е ежедневие, в което човек се доверява на Бог, търси водителството на Бог, търси съвета на Бог, търси волята на Бог. Не живее на базата на предразсъдък, на стереотип, на форма, на рамка, която... Рамката помага, прави ни да бъдем сигурни в себе си. Докато Бог не иска да бъдем сигурни в себе си, иска да бъдем сигурни в Него. Тотален шок за евреите. Но пък показателно е, че след Възкресението за много кратък период от време, значи историците, нали, особено Йосиф Флавий, казват, че до 70-та година много от гражданите на Йерусалим са били християни. Някои дори твърдят до 50% от йерусалимските жители са били последователи на Исус Христос. Хайде да не ги наричам християни, защото не са се наричали така, но са били последователи на Исус Христос. Което за такъв кратък период от време всъщност е показателно за това, че много от тях са променили възгледите си. В Деяния на апостолите се казва, много от свещениците се покориха на вярата, което показва едно преосмисляне, което е малко постфактум, но в личен план, разбира се, помага на тези хора да се спасат, греховете им да бъдат простени и да имат взаимоотношения с Бог. Не знам дали отговарям на въпроса. Да, отговаряте. Аз бих искала да повторя обаче въпроса ви към слушателите за рубриката "Познаваш ли добре своята Библия?". Въпросът беше такъв: защо се различават двете родословия на Христос в двете евангелия от Лука и от Матей? Слушатели, вие може да отговаряте писменно в скайпа Радио Светлина, написан на латиница, логично, слято. Следващия ми въпрос, пастор Еленков, е: какъв е човека в Божието царство? Каква е неговата позиция, участието му? Подчинен ли е той? С какво? Как е представен човек? Това е много обширна тема и аз се надявам да може да достигнем и до там. На всеки един от нас, чрез Исус Христос, чрез жертвата на Исус Христос и поради неверието на юдеите в онзи период,
ни е дадена възможност ние да станем част от царството. Ние ставаме част от царството, когато се родим в това царство. И както евреите, те бяха естествено родени в царството. Исус, когато се роди, беше обрязан на 8-я ден, стана част от завета, стана част от нацията, стана част от царството и стана наследник на царството. Но това е естествено раждане в царството. Библията ни говори за едно духовно раждане в царството. Самия Исус Христос каза на Никодим, че дори тези, които са естествено родени в царството, трябва да бъдат и духовно родени в царството. Така че, за да станем част от царството, ние трябва да се родим в това царство. От тук насетне, след като сме родени в това царство, ние трябва да принасяме плодовете на това царство, защото нека не забравяме, че част от евреите бяха отрязани от царството, царството им беше отнето, защото не принасяха плодовете на царството. Така че ние, след като сме родени в царството, трябва да принасяме плодовете на царството. И съвсем естествено, ние ставаме наследници на царя. Ставаме наследници на Бога в това царство. Само че в Божието царство няма комунизъм, няма равенство. В Божието царство има ясно изразена йерархия. И тази йерархия не е по наследство или не е по някакви други признаци, а е на базата на слугуване. Този, който е най-голям в царството, трябва да бъде слуга на всички. Или всъщност този, който е най-голям в царството, принася най-много плод. Самите притчи на Исус Христос, ако погледнем в Матей 25 глава, ние виждаме една от притчите, притчата за талантите. Притчата за талантите е интересна притча и виждаме, че там се дадаха пари, различно количество пари на различните слуги на Бога. И това вече зависеше от техните способности, казва текста. Това, което е важно, че от всички се очакваше приръст. Очакваше се от всички тях това, което им е дадено, да го развият и да го умножат. И тук, ако направим паралел с притчата за мнасите, защото двете притчи, принципът е един и същи, изводите са едни и същи, в притчата за мнасите, царят, когато поиска сметка от слугите си, каза на този, който беше увеличил мнасите си на 10, каза: влез и управлявай на 10 града. На другия, който от 2 ги беше направил 4, чрез принасене на плод, чрез труд, чрез слугуване в царството, му каза: влез и управлявай над 4 града. А този, който нямаше приръст, всъщност взе от него това, което имаше, и го даде на този, който имаше най-много. Това е много интересен принцип. Обикновено ние взимаме и даваме на тези, които нямат. Но човека, който няма, има причина да няма. Нали? Християнството не е хуманизъм. Християнството не е да вземеш от богатия да дадеш на бедния. Християнството е, разбира се, да помогнеш на човек, когато е в нужда, но в същото време и да спомогнеш за неговото развитие. Ако човек не иска да се развива, всъщност проблема е в него. Така че, да, като видиш гладния, нахрани го, като видиш голия, облечи го, като видиш странника, приюти го, но това не значи да го осиновиш. Това означава в момента да му помогнеш в нуждата, в която е, и да му помогнеш той да излезе от тази ситуация, да се развие. Това е целта на църквата. Но, нали, да се върнем. Виждаме, че зависимост от слугуването, зависимост от приръста, в царството хората ще имат различна позиция. Когато ние се родим в царството, ние всички ставаме синове и дъщери на Бога. И братя и сестри на Исус Христос.
Разбира се, той не спира да бъде наш Господ, Господар, не спира да бъде Бог, но в същото време има и този тип взаимоотношения. Той става нашия по-голям брат. Ние сме наследници с него на Божието царство. Така че, да, ние сме синове на царството, дъщери на царството, деца на Бога, наследници на това царство. Ние ще влезнем в пълното наследство на царството в хилядогодишното царство и, разбира се, във вечността, когато Божието царство физически ще се прояви. Физически и политически на планетата Земя, ние ще управляваме с Христос и ще царуваме с Него. Но пак на базата на принципа сега, когато царството е скрито. Това пък са друга част от притчите. Царството е скрито. Нали? То е закопано имане в нивата. И човек трябва да даде всичко, което има, за да придобие цялата нива, за да може да придобие богатството, заровеното съкровище. Това е също много важен принцип. Надявам се да може да говорим и за него. Така че, да, ние сме синове, ние сме наследници, но нашето наследство зависи и от нашето покорство, зависи от плодовете, които принасяме. Мисля, че миналия път ли говорихме, не знам кога беше, че човек може да е роден в западна държава с много висок стандарт и в същото време да бъде беден, в същото време да бъде бездомен, в същото време да бъде клошар. И това не защото държавата не му дава възможност, не защото обществото не му дава възможност, а защото той не е взел правилните решения, не е направил правилните избори и не е предприел необходимите действия, за да може да се възползва от факта, че живее в една западна, добре устроена държава. Така и в царството. Така че ние имаме много висока позиция, но и много висока отговорност в царството. И апостол Павел в посланието към римляните предупреждава езическата църква и им казва: вие, които сте присъдени противоестествено, от дивата маслина сте насадени на питомната. Не дейте се хвали срещу клоните. Срещу кои клони? Срещу отрязаните. Защото ако Бог тях не пожали, колко по-малко ще пожали вас. Ако естествено родените не пожали, а отне царството от тях, колко по-лесно. Ако ние покажеме неверие, ако ние покажеме липса на даване на плод в царството, колко по-лесно наше ни отреже Господ. И тук, разбира се, не говориме човек да си загуби спасението, а говориме да не участва в царството, да не получи награда, да не наследи неща, които Бог е предвидил в царството за тези, които наистина са верни. Само да ви отклоня за момент. Това не означава ли също да не сме антисемити? Разбира се. Разбира се, не трябва да бъдем антисемити, защото Бог каза на Авраам, че ще благослови всеки, който го благославя, и ще прокълне всеки, който го проклиня. Това продължава да е валидно. Това обещание на Бог към Авраам и неговото потомство продължава да е валидно. И ние имаме отговорност да обичаме Израел, ние имаме отговорност да се молим за мира на Ерусалим, за териториалната цялост на Ерусалим и на Израел и да подкрепяме Божия народ. Не защото са добри хора. Напротив, самия Бог казва, че са коравовратни. Самия Бог каза на Мойсей: оттегли се, за да ги унищожа, а от тебе ще направя велик народ. В моменти от човешката история на Бог му омръзна от тях и беше склонен да започне от начало. Така че ние не ги обичаме и не ги подкрепяме, защото са добри хора. Напротив, не са добри хора. Но ние ги обичаме и ги подкрепяме и се молиме за тях, защото са възлюбени от Бога.
Защото Бог казва, че трябва да направим така. Защото Бог има план за тях, защото Бог ще ги възстанови. Защото Бог ще дойде в лицето на Исус Христос на земята, не на друго място, ще дойде в Ерусалим и ще управлява от Ерусалим. Новия Ерусалим ще слезне на мястото на стария Ерусалим. Бог е решил да настани името си точно на тази нищо и никаква територия, която днес е Израел. По причини, които са известни само на него. Много изненада. Да. Аз отново ще повторя въпроса ви към слушателите. Защо се различават родословието на Христос в Евангелието на Матей и родословието на Христос в Евангелието на Лука? Може да пишете на редакционния ни Skype Радио Светлина, написан с лято на латиница. Не искам да прекъсваме разговора сега, защото наистина темата е безкрайно интересна. Имаме още малко време. Кажете, Божието царство от времето, когато Христос беше на земята ли започва? Или всъщност то датира от преди човека изобщо? Много беше интересно, че Йоан Кръстител викаше, че царството наближи. Да. Как човек би могъл да се обърка? Какво да мислим по този въпрос? Да. Аз и миналия път малко споменах за това, че всъщност Божието царство винаги е съществувало. Защо? Защото Божието царство е Божията власт, авторитет, управление и контрол на цялото творение. Така че Божието царство винаги е съществувало и никога не е спирало да съществува. Но всъщност проблема е следния, че Бог иска неговото управление да слезне на земята. И той от планетата Земя, чрез хората, които е сътворил, заедно с тях да управлява. Именно затова е молитвата Отче наш. Миналия път малко говорихме за това. Да дойде царството ти, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. И когато говориме за това, че Божието царство е било в определени исторически моменти, в други не, то става въпрос за Божието царство на земята. Божието царство от земята. Божието управление от земята. И затова казваме, че Божието царство е било на земята, когато царя е бил на земята. И проблема е не властта, управлението и контрола на Бог. Той винаги е във власт, в управление, в контрол. Нищо не е извън неговия контрол. И миналия път дори говорихме за това, че всъщност дявола не е изобщо никакъв проблем за Бога. И всъщност той не е съперник на Бога. Той е съперник за умовете и сърцата на хората, докато власт, сила, мощ, знание, интелект и така нататък изобщо не може да започне да се сравнява с Бог. Но проблема е, че Бог иска да управлява чрез хората. Иска да има семейство, иска да има народ, иска да има нация. И не както ангелите, въпреки че ангелите също имат свободна воля, виждаме дявола Луцифер пада и заедно с него ангелско множество, но иска хората доброволно, с любов, с готовност, с желание да следват Бог, да му се доверят, да му вярват, да му се покоряват и Бог чрез тях да реализира своите планове за Вселената. Ние не знаеме какви са плановете на Бог за Вселената. Не знаеме какви са плановете на Бог изцяло. Говориме за сътворението на човека. Защо Бог искаше да сътвори човека? Разбира се, частично ние знаеме. Човека, сътворението на човека е израз, външен израз на божествената любов. Когато Бог обича, той трябва да изрази тази любов. И той изразява в сътворението на човек. В сътворението на, знам, че ще прозвучи драстично, но в сътворението на същества от негов тип.
Ние сме в образа и подобието на Бога. Ние сме Божии. Ние сме сътворени Божии деца. Но Бог иска доброволно да го следваме. И поради факта, че човек се разбунтува срещу Бога, Бог няма как да обитава заедно с човека и човека да остане жив. Затова трябваше изкупител, трябва Христос, за да може човек да бъде простен, да бъде спасен, да бъде новороден, да бъде възстановен, неговото естество да бъде възстановено в предгреховното състояние. И това ще стане напълно и с възкресението на нашите тела, когато ние ще бъдем възстановени напълно в образа и подобието на Бога. И тогава Бог ще управлява с нас и чрез нас. Тогава идва вече и новия Йерусалим на земята. Или Божия контролен център, управленски център слиза на земята. И Бог от планетата Земя, заедно с неговите деца, заедно с неговото семейство, ще управлява Вселената. И Бог, съм убеден, че има невероятни планове. Апостол Павел казва: око не е видяло, ухо не е чуло и на сърцето на човек не е дохождало това, което Бог е приготвил за тези, които са възлюбили неговото явление. Ние нямаме представа какво Бог всъщност възнамерява за тези, които изберат да го следват, да бъдат верни и които са възстановени в неговия образ и подобие. Така че Бог никога не е губил контрол. Просто човек се отклонил от Божията воля, план и цел за неговия живот. Аз за това казвам, че цялата човешка история, вече 6000 години и още 1000 години и хилядогодишното царство, всъщност ще бъде и е връщане назад към първоначалното състояние на човека преди грехопадението. И, както обичам да казвам, за Бог 7000 години не е абсолютно нищо. Той има време, така че едно 7000 годишно отклонение от първоначалния план не е нищо, още повече, що го е предвидил, че ще стане така. Една седмица е това. Да, ако боравим с тая терминология, една седмица. Да. Така че ние сме призвани за велики неща. Ние не може да започнем да си представяме за какви велики неща сме призвани. За да може апостол Петър да каже, че тежестта на вечната слава, която Бог има за нас и която ще се разкрие, когато дойде Христос, не може да започне да се сравнява с временните страдания, които преживяваме тук и сега. Това означава, че е нещо немислимо, извън нашата способност да си представим и да формулираме. Но просто трябва да повярваме, да се довериме на Бог, че това е така. И всъщност всичко, което Бог прави в живота ни, много е важно да разбереме. Независимо дали е помощ, независимо дали е съдействие, протекция, изцеление, Бог не ни изцелява заради самото изцеление. Бог ни изцелява, за да може ние да имаме лична опитност и доказателство за това, че нещата, които Той казва, са такива, каквито ги казва. За да може чрез тази лична опитност ние да му се довериме за неговия план за нашия живот. Йоан го казва това. Йоан казва: всичко това се написа за делата, които Христос извърши и за чудесата, които направи. Всичко това се написа, за да повярвате, че Исус Христос е Божия Син и като вярвате в Него да имате вечен живот. Така че свръхестествената намеса на Бог в човешкия живот не е самоцел, а тя е с цел Бог да ни помогне ние да му повярваме за всичко, което Библията казва, че Той има за нас. Да имаме от първа ръка опитност. И много хора, аз дори наскоро съм свидетел на подобни ситуации, Бог ги изцелява, Бог ги освобождава, живота им се променя и те казват: ми хубаво, слава на Бога, благодаря много. Ако имам някаква нужда, отново ще знам къде да дойда, знам къде да се обадя. И продължават с живота си. Всъщност те тотално
изпускат причината, поради която Господ се е намесил в техния живот. И тук е нашата роля да им обясним това. И те, разбира се, пак имат избор да не ни разберат. Така че... Има ли отговори на въпросите? Има отговори. Нека да видим какви са. Георги Гетов казва: да, родословията са различни, защото едното е по бащина линия, а другото по майчина. В Матей е по бащина линия, по родословието на Йосиф. Това верен отговор ли е? Ами за съжаление не е верен отговор. Защо? Защото наследството наистина се предава чрез бащата. Но тогава защо трябва да има родословие на майката? Какъв е смисъл да има родословие на майката? Подобен отговор дава и Слави Борисов. Едното родословие е по линия на Мария, а другото по линия на Йосиф. Не е така. Интересно, но не. Родословието на Йосиф ние може да го проследиме частично. Как? Чрез книгите на царете и летописите. И чрез родословията, които са, особено родословието на Лука, може да го проследиме и до потопа и чрез потомците, описанието на потомците на Адам до Ной. И може да видим, че те съвпадат с родословията частично и в Матей, и в Лука. Нали, родословията, подсказвам леко, родословията между Лука и Матей започват да се разминават след цар Давид. Назад Слави от Борисов. Да. Слушам ви. Не, това е просто като... Жокер. Слави Борисов допълва по-скоро по линия на майката на Мария и по линия на бащата на Мария. Не, добре. Предаването ни почти приключва. Този път нашия слушател Георги Гетов не даде, може би, пълен отговор. Това е прецедент. Може би прецедент е също, че нямаме верен отговор в предаването на въпрос, поставен от госта. Но това не означава, уважаеми слушатели, че следващия път няма да намерите отговора. Участвайте винаги, когато идва ред за рубриката "Познаваш ли добре своята Библия?". Допускам, че причината е, че отговорът не се състоеше в библейски стих. Тогава той лесно можеше да бъде открит. Но ето, това е изненадата на живото предаване, това е изненадата на нашия гост. Трябва мога да дам още един жокер. Мога да дам. Ако слушателите ми повярват, че всъщност целта на Евангелие на Матей, което е богословско Евангелие, което е подредено Евангелие, което не е хронологично Евангелие, нито е първото Евангелие, целта и мястото на Евангелие на Матей е с цел да докаже, че Исус Христос е Давидовия потомък, по право наследник на престола на Давид, цар на Израел. Ако вземат това под внимание, много лесно ще разберат защо двете родословия се разминават. Добре, заслужава си да се помисли. Към края сме. Може би е хубаво да се помолим сега, по-скоро вас да ви поканя да се помолите. Имаме една любима слушателка в Радио Светлина, която скоро е научила, че има някаква форма на артрит. Бъдете така добър да се помолите и за нея, за да може да и се размине тази болест, да не може да се закачи за живота й. Също още една молба има: подкрепи Ивка, се казва. Става въпрос за момиче от Евангелската църква във Варна, която е в кома. Поддържането на човек в кома в домашни условия струва близо 3-5 хиляди месечно лева.
В България условията са такива, че след третия месец просто си го пращат вкъщи човека в кома и близките му да се грижат за него. За съжаление, това са условията тук и в много европейски държави. Молете се за Ива, за да може Бог да се намеси в нейната ситуация. Това изпраща Елена Попова като нужда. Ще се помолим и аз бих искал да поканя и да помоля всички слушатели на Радио Светлина, които все още са в ефир, така да се каже, в скайп, в интернет, да се помолим заедно. Татко Небесен, благодарни сме Ти за това, че днес по един такъв уникален начин ние може да разговаряме за Тебе и за Твоето Слово. Благодарни сме Ти, Боже, за това, че чрез Святият си Дух Ти отваряш нашите умове, отваряш нашите сърца и ние може да Те познаем, може да разберем Словото Ти, може да вникнем в Твоя план, може да разберем от опит каква е Твоята воля, това, което е добро, угодно на Тебе и съвършено. Благодарим Те. Аз те моля Ти да благословиш всеки един слушател тази вечер. Всеки един, който е отделил от времето си, от почивката си, от неща, които би могъл да свърши със семейството си или други такива и Боже се е посветил да слуша това предаване. Аз те моля да благословиш всеки един от тях. Всеки мъж, жена, дете, тинейджър, от най-малкия до най-големия Ти да ги благословиш. Моля Те, Боже, Ти да докоснеш умовете и сърцата на всеки един слушател. Моля Те, Татко, Ти да събориш в нашите умове всяко нещо, което се издига над познанието на Твоето Слово. Всяко нещо, Боже, което е изградено като стереотип. Всяко нещо, което е изградено като крепост. Всяко нещо, което е изградено, Боже, като висока преграда и стена и не от Тебе, и не почива на базата на Твоето Слово. Ние Те молиме, помогни ни да го съборим. И нека всеки разум да се покори на Тебе, на Господ Исус Христос. Моля Те, изцели, Боже, всяко едно сърце, всеки един, който, Боже, се чувства отхвърлен, отблъснат, всеки един, който се чувства наранен, всеки, който смята, че с него е злоупотребено по един или друг начин и, Боже, има горчевина в сърцето си. Аз Те моля Ти да изцелиш всички тези сърца. Боже, изцели всяко негативно усещане, чувство, емоция, обида. Молиме Те и възстанови мира и радостта на нашето спасение. Молиме Те и за физическо изцеление, особено, Боже, за тази наша слушателка, която се открили артрит. Боже, за Тебе няма неизлечими болести. За Тебе няма фази на болестта, от които Ти да не можеш да изцелиш човека. За Тебе няма закъснение или фатално закъснение в изцелението Ти. Не, Боже. Ти можеш, Боже, и от мъртвите да възкресиш. И Твоето Слово ясно го показва. И в съвремието ние слушаме, четем и гледаме за подобни ситуации, които Ти правиш по света. За Тебе няма невъзможно. И затова ние предаваме тази наша сестра в Твоите ръце и в името на Господ Исус Христос Те молиме за нейното физическо изцеление. Нека този артрит да отстъпи от нейното тяло, да отстъпи от нейните кости, да отстъпи от нейните стави в името на Господ Исус Христос и нека поради пролятата Му кръв и поради жертвата Му на Голгота да дойде изцеление в живота на тази наша сестра. Ние вярваме, че Ти изцеляваш и днес. Ние вярваме, че в Твоите рани ние имаме изцеление. Ние вярваме, че изцелението е хляба за Твоите деца. И Те молиме тая вечер, днешния ден, Ти да докоснеш тази наша сестра с изцеление. Молиме Ти за това дете, което е в кома. Татко, ние не знаем какъв е Твоя план за нейния живот. Ние знаем, че Ти изцеляваш. И, Боже, ние се молиме за това дете, за Твоето изцеление, за Твоето чудо, за това, което Ти можеш да направиш, Боже,
за да прославиш името си и Боже, това да послужи за спасението и обращението към Тебе на много хора. Изцели, Боже, това дете. Нека да излезне от кома в името на Исус. Без каквито и да са поражения, без каквито и да са остатъци, Боже, от причината за тази кома или следствие от тази кома. В името на Исус ние прокламираме съвършено здраве за това дете. И Ти вярваме, Боже, че Ти мислиш доброто, че Ти обичаш нея и семейството й и че Ти имаш добър план, цел, воля и намерение за нейния живот. Молиме Те, Исус, докосни я тая нощ и я изцели. Изцели и прослави името си. Молиме Те също за всеки болен. Молиме Те, Боже, докосни го, изцели го, придай му вяра и нека, Боже, чрез изпитанието или преодолявайки болестта, Боже, всички тези хора да имат свидетелство, чрез което да Те прославят и да величаят Твоето име. Молиме Те за Радио Светлина, молиме Те, Боже, за целият екип, за благословение, молиме Те за финансова подкрепа, Боже, за това служение. Молиме Те, Боже, Ти да благословиш всеки един, който дава дарение, който сее в това служение. Молиме Те, Боже, за да може Словото Ти по един такъв уникален начин да достига до хора, които нямат други възможности да бъдат част от събрание, част от църква или пък се нуждаят от получения, които слушат чрез това радио. Молиме Те за Твоето благословение и Твоето снабдяване в името на Господ Исус Христос. Амен. Амин. Благодаря Ви, пастор Еленков, за участието, за това, че жертвате от времето си всеки първи петък на месеца да сте заедно с нашите слушатели в Радио Светлина и заедно с нас. Доколкото знам, Вие имате 5 деца. Така ли? Да. И жертвата, наистина оценяваме жертвата, която правите за нас. Благодарим. Завършва предаването ни, скъпи слушатели, от 21 до 23 часа българско време. Нашето мнение по вашите теми. Датата е 3 януари 2015 година. С вас беше екипа ни. Координаторите на режисьор Божидар Маринов, редактор Анита Гуркова, музикален редактор Христина Маринова от Калгари, Канада и пред микрофон от София аз, Ивелина Стойкова. Останете с рубриката ни Нощна светлина и пастор Едуард Кишишан с проповед от църквата в Лондон. Щастлива цветница или честито Възкресение Христово 2 дни преди това да се празнува в определени части на света и ползотворна за Божието царство в предстояща седмица.